Добре дошли! Здравейте! Здравейте! Вече сме в Банкок, на 5 км от летището. И тук сме в новото ни хотелче, в което ще бъдем 3 дни. Решихме да не сме в града, да сме по-близо до летището, защото си имаме рент-а-карче. Е тая чисто нова микричка, която всъщност тук се казва Nissan March на 2800 км. Още мерише на нова, пък тя си е нова. Тук ни е хотелчето. Много е хубаво, защото е на по-далече от главния път. Съвсем тихо е, а и най-хубавото е, че е далече от пистата. О, видя ли как те удари? Нищо ти няма са. Калянчо се удари тук на парапета. Това ни е стаичката. Много прилично. Имаме си и баня, ако не знаете. Много чисто и подредено. Въобще. Супер! А това стъкло сега, ако го махнеме, се отваря гледка и към самата стая. Хайде, чао!